Татуирал съм си Исус и разпятието на гърдичките. Много уважавам всички наши традиции и обичаи. И се оригнах на лук. О, той трябваше да го спра. Съжалявам. Тъй, добре. Ще ми се спи. Аз снимам. Юнаци, българи! Не мога да викам колкото би трябвало да викам по това време на денонощието. Аре, бегаме, мърша! Ако искам, ще направя планина от бокуци в задния ти двор и ще те накарам да я катериш и да я следваш всеки ден, да можеш да се излизаш това за Между в мен явно има някаква такава латентна мутра. Не му гледа.